НИПИ МАД разработи и изпълни проект по енергийна ефективност и рекуперация в НИПИ МАД с подкрепата на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство и програмен оператор Министерството на енергетиката. С изпълнението на проекта решихме съществени въпроси по отношение на енергийната ефективност и производителността, повишаване на производителността на някои от технологичните процеси в фирмата. Както и реализирахме възможност за утилизиране на димните газове в технологичната ни линия за прахово боядисване на металните изделия. Цялата програма изпълнихме в 4 позиции. Първата е замяна на 7 броя заварачни апарати, морално и физически устарели, с 2 броя заварачни апарати с стендбай режим и един заварачен лазер. Значи, новата техника е последно поколение заварачна техника и с много висока производителност, особено при куплирането и с коботи, с колаборативни роботи. А заварачният лазер е една машина 4 в 1. Той може да заваря, да реже, да чисти различни видове материали, както и да обработва заварачни шевове. Заменихме 5 броя колонни бормашини и 2 броя настолни бормашини с обща инсталирана мощност 13,2 кВт. Също така морално устаряли и нископроизводителни с един брой CNC пробивно-фрезова машина, високопроизводителна и с която позволява бърза настройка на отделните режими чрез превключване на предварително запаметени програми. Мощността на машината е само 3 кВт. С проекта също така реализирахме и рекуперация на димните газове в технологичната ни линия за прахово боядисване на металните изделия. С помощта на вградения рекуператор на димни газове ние успяваме да подгряваме измиващите разтвори в агрегата за измиване и фосфатиране, както и ваната за изплакване на детайлите. Като по този начин отпада необходимостта от една горелка, което е така доста съществено. При наличието на 3 горелки в линията отпада една горелка, което значи икономия от близо 30%. По тази мярка беше доставен и въведена в експлоатация автоматизирана система за енергиен мониторинг, която позволява контрол и корекции в енергопотреблението на фирмата. Това ще доведе до съществени спестени разходи поради доброто планиране и реализиране на технологичния процес. Нямахме съществени пречки, само фирмата, която осигуряваше рекуператора, имаше голямо забавяне от страна на италианските доставчици на рекуператора и другото оборудване от тази линията за рекупериране на енергията. Другите неща минаха така твърде гладко и доставчиците се справиха бързо и така ефикасно с поставените задачи. От работата си по тази програма стигнахме до един много съществен извод. Първо разбрахме, че с внедряването на нови енергоспестяващи машини ние всъщност решаваме един друг въпрос. Въпроса с
високата производителност на новата техника. Така че установихме, че двата въпроса за енергийната ефективност и технологичната модернизация са много тясно вързани. И това ще ни помогне в бъдеще да ползваме както програмите за технологична модернизация, така и тези за енергийна ефективност, за подобряване на цялостно подобряване на технологичните процеси в фирмата. Според мен е абсолютно задължително, стига да е възможно, тези програми да продължат. Както програмите за енергийна ефективност, така и програмите за технологична модернизация, както вече казах, тези неща са взаимно свързани и решавайки единия въпрос, се решава и другия. В една нова програма не бих така очаквал някакви нови теми. Болно място, така, доколкото разбирам от моите колеги, е точно модернизацията и енергийната ефективност, така че ако програмите продължат в тази посока, фирмите ще бъдат така доста доволни. В България има доста фирми с много устаряло оборудване, просто така на едно много ниско ниво енергийно и като производителност, така че дори тези програми да продължат по тази тематика, ще се решат изключително много въпроси. Особено на малките фирми.